Здравейте хора, аз съм Алекс и добре дошли в едно ново видео. Съжалявам, че няма показан туториал как да изтеглим GTA 3. Съжалявам много, но нямам да успея. И без това съм взел толкова много от училище. Така че този клип от заглавието, както сте разбрали, ще играем малко GTA San Andreas. В смисъл ще минаваме мисии и ще играем, демек. Добре, преди да започнем това видео, не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео. Ако искате да гледате още такива яки видеа, може да покажа някой ден и туториал как да се изтеглим GTA 5. И нека сега вече да започваме. Влизам в играта. Така. Чакай, че е малко силно. И нека почваме. Може и да не минаваме по-силно мисля. Сега. Нека отивам да си минем онази мисия, защото ми се провали. Те не знам как. Мотор. Дай ми някакво кола. Добре. Don't make me shoot you, homie. Ще по-бързо стане. Така. Готово. Нека почваме OG Loss. Знание. Brother, I'm sorry I get a little teeth. Don't worry about it. Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc. OG Loc. Oh yeah, he's a real gangster now. I see. What do you do? Anything he can get thrown in jail for his career, joyride, parking fines, or some other bullshit. What are you, Buster? Ще намали малко. What's your plan, big gangster? Now you a free man and all. Man, I ain't free. I'ma roll over to line me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician. Coming up in the world, huh? Just a stepping stone to greatness. Така, нека се качим. Само ви кажа, хора, че това видео може да е 15-16 минути. Сета. Oh, chase me! Сега преди да видим как ще ме играл.
Така, се ми е тази зад... Та мисля много пъти се ми е тази... Не на видео. Let's keep the movement going. And it's growing, y'all. You crazy fool! Motherfucker! Your ass is mine! Oh, no. I didn't mean it like that! CJ! Oh, you help me out here! Така. Don't you say... Сега трябва да бегам. Hey, take me to the burger shop in Marona Beach. You're the boss. Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby. Get on with that shit, man. I hope that hurts you, asshole. Нямаше друг. Man, I got 17s on the head. Could have did that out here. Because I did it in the joint, it's real now. Yeah, I guess it is. Gangsta. I'ma smash you up. Hi, CJ. Don't be a stranger, fool. Yeah, for sure. I'll see you around. Like a quarter pound. Later. Така. Сега отиваме. Предна. Отпред 60 минути. Фейлер. Така, отивам този мотор да си го ставя в гаража. И това ще е за минути. Дори получих 2013 година. Тогава съм бил на 3 години. Ако е било септември 6, съм точно 3 годинки. Ако хора искате други видеа, GTA San Andreas, не забравяйте да лайкате, да се абонирате за това видео.
Така че... Чао на сейфа. Това беше от мен. Бай-бай. Здравейте хора, аз съм Алекс и добре дошли в първото ми видео в YouTube, където ще ви науча как да си изтеглите GTA San Andreas за Android, за таблет и за телефон. Ама за iPhone не става. Така, като първоначално отидете в Google и напишите GTA San Andreas download какво? Download Android и пишете GTA San Andreas download Android и трябва да ви излезе това. Първото го отваряте и като го отворите, трябва да изтеглите първото и последното. Като ги изтеглите, затваряте вече Google и идвате в Google Play. Пишете Зарчи. Ето го. И трябва да го изтеглите. Като го изтеглите, сега ще ви покажа. Като го изтеглите за арчивър, го отворете и си преместете в уния неща, които ги изтеглихте в тука. Като ги имате тука, сега отворете тази папка, цъкнете я един път и цъкни разхивирай и компенсирай. След това, като е готово, горе ще ви излезе едно download и отворете вътрешна памет. Като сте го отворили, цъкнете Android, OBB и я поставете тук. Това, което сте копирали. И тук ще ви... Ако не знаете как да я поставите в тази папка, тук ще ви излезе едно друго, не плюсче, едно друго. Така. Като сте готови, се връщате на папка Download, папка Download. Изчакайте. Така. Тази папка и се връщате да отворите това. Тази иконката GTA San Andreas. И като отворите и я теглите. И сте готови. И да, GTA San Andreas ви е готова. Наистина работи, пробвайте го. Ако не стане, пишете нещо в коментарите и ще ви помогна. Не забравяйте само да се абонирате и да лайкнете, като искате да ме следите за още такива яки видеа, как да си изтеглим други неща. И следващата игра ще е как да се изтеглим GTA 3 за телефон. И това беше от мен. Приятно прекарване и чао-чао!